Добре, докато ти говориш, колегите пуснаха и състава, с който Александър Тунчев започва този двубой. Въпрос номер едно около тази 11-торка. Всъщност, през твоя поглед, доближава ли се тя до оптималния вариант, върху който изглежда титулярния състав на Арда Караджали? Ами, смело мога да кажа да. Определено това може да кажем, че е оптималният състав. Виждаме колко индивидуална класа има и опит целият този отбор на Арда Караджали. Така аз бих акцентирал върху фаза атака, разбира се, без да му уважавам фаза защита, но Стаси Иванов, Буруков, Ковачев, това са футболисти с импровизация. Ради Цонев от втора линия. Ради Цонев, да не ги изреждам всичките, просто тримата в предни позиции, които се насочих към тях, защото тази креативност и индивидуална класа, това са футболисти, които без положение могат да вкарат гол, да решат всеки един двубой и връщайки се на това, което казах в напрежението, което се създава в футболистите, това са футболисти, които точно те биха усетили дадено напрежение, биха се възползвали от всяка една грешка и затова защитниците на ЦСКА 48 трябва да бъдат много внимателни и да не допускат никакви грешки, защото определено това са футболисти, които могат да накажат всяка една от тях. Връщам те в периода преди паузата в живота на клубния футбол. Арда загуби, ако не бъркам сметките, 3 от последните си 4 мача, дори последната загуба от Левски в първенството. Александър Тунчев призна не само, че Тимо му е загубил, ами тотално не се е представил по нашата, по който той е искал. Дойде ли тази пауза в най-точния момент за Арда, за да може всички процеси, които протичат чисто спортно-технически, да бъдат рестартирани? Да, определено. Има така шанс в футбола и в живота като цяло, когато нещата не се получават, получаваш нужното време да анализираш, да промениш и да подобриш всичко това нещо. И с така добри решения от страна на ръководството, мисля, че Арда направиха нужните промени и Арда след почивката е коренно различен отбор. И Сашо Тунчев разполага с футболисти, с които много по-лесно може да решава по какъв начин да играе, да бъде непредвидим и съответно отборите да се съобразяват с него. Ще видим сега и състава на Тодор Янчев, там където правят впечатление няколко неща. Първо си Клей Перейра, новото попълнение, дошли от Динамо Киев, защитник започва от първата минута. Голмайстора, лидера на тима, най-основният и най-важен футболист в този състав през моят поглед Ивайло Чочев, остава на резервната скамейка, не знам каква е причината за това. Там е още и Брисент Карагарен, липсата на Ивайло Чочев в стартовия състав, липсата на Елитон, който е наказан, ако не греша, заедно с Георги Русев. Как всичко това ще се отрази върху представането на отбора? Ами, така, изреди доста футболисти, които... И то важни, да, наистина, но пък за сметка на това наистина виждаме не лоша ни несторка, т.е. виждаме дълбочината в състава на ЦСКА 1948 и с какво богатство разполага Тодор Янчев и възможността да ротира състава. Не знам дали е въпрос на ротация, не знам дали е въпрос на някакви контузии или чисто тактическа постройка, защото специално за Ивайло Чочев, освен ако няма някакво физическо неразположение, аз не бих го извадил от състава. Но на това Тошко Янчев може да каже след края на матча и да разберем повече информация. Със сигурност това са хора, които от пеката могат да влезнат и да преобърнат двубоя. Така че не бих правил драма от това, че дадени футболисти са на скамейката. Ще ми е интересно да видим новото попълнение как ще се справи, защото наистина визитката му е доста добра. Иначе добре балансиран отбор. Виждаме, че двата отбора са с формация 4-2-3-1, която така доста лесно може да бъде променена в двете фази на играта. И ще ми е интересно кой какъв подход ще избере. Маркираме само още присъствието на Педриньо зад гърба на Евгений Сердюк, а не на фланга. Финално, често питаме гостите ни за прогнози. Този път няма да те карам да ми даваш прогноза. А въпросът ми е, ще свърши ли този двубой в рамките на 90-те минути или ще имаме продължение? Как мислиш? Ами, наистина не знам. По-скоро мисля, че ще свърши в 90 минути и ще бъде излъчен последния полуфиналист в рамките на две полувремена. Добре, предстои да проверим. Дами и господа, поглеждаме към Кърджали, поглеждаме към Арена Арда и първото по време между Арда и ЦСКА 1948, последен четвъртфинал от тазгодишното издание в турнира за купата на страната.